В Животновъден дневник екипът на Агро ТВ отива в свинеферма с затворен цикъл на производство край Стара Загора. Основният човек, който се грижи за животните, е агроинженер от Дания. Той е мениджър и организира целият процес по отглеждането на свинете. Свинете са кръстоска между Йоркшир и Ландрас. Отглеждат се за производство на месо и месни продукти. На територията на фермата има силозно стопанство и съоръжение за пречистване на водата. В тази индустрия съм от 43 години. С опит в големи ферми в Дания, Канада, Русия, Китай. Съм в България от повече от 7 години. Длъжността ми тук е старши съветник към изпълнителния директор за всички въпроси, свързани с производството. Аз съм старши консултант към изпълнителния директор, директно свързан с свинепроизводството. Така че аз контролирам и трите ферми. Имаме две в Южна България и една в Добрич. Ние сме това, което се нарича пълен цикъл на производство. От осеменяване на майките до опраствания, имаме подрастване и имаме халета за огояване. Така че от раждане до продажба на прасета към кланиците. Освен това имате силозно стопанство. As well you have a feed mill. Yes, we have a feed mill here on site. Да, имаме фуражен завод на място. We are producing feed for this facility Произвеждаме and фуража also another facility за тази ферма и за още една, която се намира на около 15 км от тук. We have all-time average on this unit. Средно в тази ферма имаме около 40 000 прасета. And our capacity is we produce 90,000 Нашият капацитет е да произвеждаме 90 000 огоени на година. And with all three farms we produce more than 300,000 pigs per year. А трите ферми произвеждат общо над 300 000 огоени прасета на година. All our sows is hybrid. Нашите майки са хибридни. It's a cross between Йоркшир and Lандрас. Това е кръстоска между Йоркшир и Ландрас. And all the semen we use on the boar side is 100% duroc. А осеменяването става с 100% дюрок. They are fed with local grown grain here from Bulgaria. Хранят се с суровини, които са отгледани тук в България. Sunflower meal. Слънчогледов шрот, който също е местен. Import of soya meal. Внасяме соев шрот. And we buy premix vitamins and minerals. И купуваме премикси, витамини и минерали from a Danish company. От датска компания. It's living up to the newest science. Отговаря до новите стандарти, особено датските. We have about 10 different diets. Имаме около 10 различни рецепти for the different stages of pigs and за различните категории прасета и майки, неризи, ремонтни животни. We have a nutritionist here on site. Имаме нутриционист на място, that's managing the different diets. Който управлява различните рецепти. And we have advisors in Denmark where we buy the minerals and vitamins. Съветници от Дания, от които купуваме минералите и премиксите. So we feed the pigs according to the new така че храним прасетата според най-новите научни достижения. The sows is fed, свинете майки се хранят on different diets, on different stages. С различни рецепти в различните етапи. And our nursery and finisher pigs, they are fed, а прасетата ни в подрастване и огояване се хранят на воля. Meaning they have access to feed, което означава, че има достъп до фуража 24 часа в денонощието. The hybrid is a cross between two different breeds. Хибридът е кръстоска между две различни породи. And by crossing two breeds, и чрез кръстосване на две породи, get heterosis. Ние постигаме хетероза. Meaning 2 plus 2 is 5.
което просто казано е 2 плюс 2 е равно на 5. Meaning if this breed gives 14 pigs, Ако тази порода има 14 прасета при раждане, and this breed gets 16 pigs, а тази 16, we would think the hybrid would get 15. по пътя на логиката хибрида трябва да има 15. But she actually gets 17. Но всъщност е 17, That's the heterosis. което е ефекта на хетерозата. Какви са ползите What are от този хибрид? the benefits of this hybrid? They are calm animals. Те са по-спокойни животни, They are very prolific. те са много продуктивни And they have a great mother abilities to take care of their piglets. и имат много добър майчински инстинкт за грижа към прасенцата. We use 100% artificial Да, използваме insemination. 100% изкуствено осеменяване. We have on site our own borstat На място имаме наш нерезарник with space for 29 boars. с капацитет за 29 нереза And on a weekly, daily base, we collect the boars и на дневна седмична база вземем материал от and нерезите dilute the semen. и разреждаме спермата Depending of the richness of each collection, според качеството на всяко вземане. we use 80 milliliter doses per insemination Работим с 80 мл дози with 2.5 billion, с 2,5 милиарда сперматозоида на доза, meaning one collection което означава, че едно вземане can average produce 25 doses. може да произведе средно 25 дози. The natural instinct from the sows, Естественият инстинкт при свинете майки, depending of its guilt or its sow. в зависимост дали е ремонтно животно или майка, The gilts and sows we give daily boar exposure и ремонтите и майките ги стимулираме всекидневно с нерез. by showing them the boar up front. Показваме пред тях нереза. We have a self-driving boar limousine. Имаме самоуправляема така наречена лимузина за нерези, It's remote controlled, която се командва с so you дистанционно, can drive the boar forward and така че може backwards да се движи количката напред и and назад put the boar snout right in front of и да the се individual sows. и да се позиционира нереза точно пред конкретната майка. As you are stimulating the sow with the pheromones and the noise И докато се стимулират smell майките чрез from the звука, boar, миризмата и феромоните от you can нереза, act like a boar from the back от with back другата pressure. страна вие може да действате като нерез с натиск There по is гърба. different ways to stimulate the Има sow. различен начин за стимулиране на майката. Looking at the vulva, if it's getting a little swollen, get more moist. Преглежда се вулвата, дали е подута, дали е влажна. And pigs cycle every 3 weeks. И прасетата се разгонват на всеки 3 седмици. So we stimulate the gilts Така че стимулираме ремонтните животни before they are ready to be bred. преди да са готови за осеменяване. So we breed them in second or third heat. И ги осеменяваме на втори или и трети регистриран еструс. That gives the highest litter size Това ни дава възможност за по-големи прасила and longevity for getting as many parities. и дълготрайност на самото животно, да извлечем максимално много прасила от We нея. are aiming for 150 days of age. Стремим се, No, 150 kilogram, да ги осеменяваме на 150 кг 240 days of age, на 245-дневна възраст and the right amount of back fat. и We back fat test правилната on the gilts дебелина на гръбната слонина, която тестваме. according how to feed them and get the best production out of individual И според animals. това ги храним по възможно най-оптималния начин. The sows Майките get daily boar exposure when they have weaned their piglets, се разкриват с нереза всекидневно след отбиване на прасенцата им and 90-95% и 90-95% от тях with daily boar exposure чрез всекидневното стимулиране с нереза cycle again at 4 or 5 days after they have been weaned. се разгонват 4-5 дена след отбиване.
And the technique we are using is what we call post-cervical И insemination. техниката, която използваме, се нарича постцервикално осеменяване, Meaning we are using a standard catheter което означава, че използваме стандартни катетри, with a foam tip, които са с мека предна част, and we place that up in the uterus. който поставяме в утеруса. And then there is an internal probe that's about 20 cm longer than the catheter. Катетъра има вътрешна сонда, която е 20 см по-дълга. So, and then when we use the semen, И когато използваме материала, става въпрос за спермодозите, те биват транспортирани след цервикса, което ни дава по-добър процент на успеваемост. И по-безпогрешен метод за осеменяване. Normally they have what we call a standing heat in 2 to 3 days. Обикновено стоящото разгонване е около 2-3 дни. And as long as they have a standing heat, и докато тя стои, we breed them once per day. Осеменяваме поведнъж дневно. And after 25-26 days of pregnancy, и след 25-26 ден на бременността, ехографираме всички осеменени животни, за да видим дали сме имали успешни осеменявания. Отново те се разгонват на всеки 3 седмици, така че след като са осеменени, продължаваме да ги стимулираме с нереза, за да подмамим майката, да покаже, ако не е заченала, да покаже ново разгонване. Има ли рекордьорки при ражданията? Are there any record breakers with the farrowings? Yes, there are. Да, има. I've been in this business in so many years. Аз съм в тази индустрия толкова много години. И съм свидетел на развитието от 70-те години до днешна дата. Модерната генетика има 50% повече прасета родени на прасило, отколкото преди 40 години. Благодарение на новите технологии, на науката, начина по който се осеменява майката, но също така и генетичното подобрение, което се е случило през последните 20 години. Мисля, че сме имали майка с 28%. Средно са повече от 17%. Като цяло водата създава биофилм във вътрешността на тръбите, който носи риск от растеж на бактерии в тръбите. И това не се отразява добре на лактиращите майки, тъй като това може да попречи на лактацията и бактериите да се прехвърлят на малките прасенца. Малките прасенца също така имат достъп до водата 24 часа в денонощието. Те пият от свои собствени поилки. Така че чрез монтирането на пречиствателната станция избягваме потенциално замърсяване от входящата вода. Отбиваме прасетото на около 26-27 дневна възраст. Те се раждат обикновено на около 1200 грама. И след 4 седмици тежат около 7 кг. След това престояват в подрастване около 7 седмици. Около 50 дни. И от 7 кг пораства до 35.
Then they are transferred to the След finishing това те unit, биват прехвърлени в огояване and they will sit there for и там престояват 55 days, около 55 дни. and they will grow from 35 kilo to Те 110 растат kilo. от 35 кг до 110 кг. So less than 5 months from birth. Така че за по-малко от 5 месеца от раждане до продажба. Some of our best producing finisher pigs Някои от нашите най-добре представящи се угоени прасета grow 1 gram a minute. растат по 1 грам на минута. That's 1440 gram per day. Това са 1440 грама на ден. So we can hear them grow. Така че можем да ги чуем как растат. From both the south, the two breeds, Както Йоркшир and от Landras, страна на майката и двете породи Йоркшир и Ландрас, but especially with the Duroc boar we are using. но и особено от Дюрок нереза, който използваме. Duroc is well known Дюрок е много добре известен, to be a lean pig, който е така наречено постно прасе, but it also produces intramuscular fat. но месото също така има интрамускуларна мазнина, It's a marbling with fat in the muscle, което създава умраморяване, which give the juiciness and a very good taste. което води до сочнота и много добър вкус на месото. Llandras and Yorkshire И Ландраса и Йоркшира is a lean pig също са постни прасета, without too much fat. без толкова много мазнина. We ship more than 300,000 pigs a year, Продаваме повече от 300 000 угоени прасета на година, and they weigh 105-110 kilo. а те тежат average. средно 105-110 кг. We have our own little slaughterhouse имаме in Nova Загора. наша малка кланица в Нова Загора. The rest is sold to different Останалото се clients. продава на различни клиенти. And with the structure in Bulgaria, И с структурата в България there is no big slaughterhouses like in Western Europe. няма големи кланици, както в Западна Европа. We have about 40 clients Работим с около 40 клиента, that we are shipping to, negotiating with every week. на които доставяме и пазарим. А високи ли са цените? Are the prices high? It's stable right now. В момента са стабилни, We are making a profit, имаме печалба. and yeah, it's okay. Да, окей са. We are about 45 people in here. That's В directly производството involved in the директно production. заети в свинепроизводството са 45 човека. We got hit by African swine fever in 2019, България беше засегната от африканска чума през 2019 and there was several bigger farms that и got имаше hit. няколко по-големи ферми, които бяха засегнати. So we immediately after Така че ние веднага strengthen our biosecurity засилихме нашата on all the биосигурност farms. във всички ферми. We have two fences around the farm, Имаме два реда огради около фермата and we have three different zones. и имаме три различни зони. Outside the farm is a black zone. Извън фермата е черна зона, After the first fence to the second fence is a gray zone, между първата и втората ограда е сива зона, and the pig farm itself is after the second fence, а производството е зад втората ограда and we call that a white zone. и това наричаме бяла зона. And to get access to white zone, И за да влезете в бяла зона, we make 3 times shoe change се извършва 3 пъти смяна на обувки, from black to gray zone, от черна към сива зона, again from gray to white zone, отново от сива към бяла and we have built brand new filters, и изградихме чисто нови филтри, which is a walk-through shower, които са с еднопосочно движение, where people take their outside clothes, където хората събличат дрехите си, с които идват, walk through a shower, преминават през душ and the barn clothes is on the next other side. и работните дрехи са от другата страна. And then you are in white zone and all your barn clothes is stored behind the И shower. всички работни дрехи са след душа в бяла зона.
So everybody have to shower. И всеки трябва да се изкъпе. And have the barn clothes on the inside. We provide all barn clothes. И да облече работни дрехи, които ние предоставяме, както и обувки и бутуши. And all our pigs is shipped. И всичките at the fence line. Прасета, които продаваме, са на границата на оградата. On a loading ramp. На товарна рампа. So we have no trucks coming into the farm. Така че камионите нямат достъп до фермата. And all trucks for feed. И всички фуражовози. For shipping pigs. И за превоз на животни. They are all inspected for биват инспектирани за чистота. Disinfected. Биват дезинфекцирани. And they have to wait for 20 minutes. И трябва да престоят 20 минути преди да получат достъп. With the raw materials or with the shipping trucks. Дали за суровините или за продажбите. But we are vaccinating for other. Но ние вакцинираме за други заболявания. Like mycoplasma. Като микоплазма. Which is a mild lung disease. Което е белодробно заболяване. We vaccinate them for what we call mummified pigs. Вакцинираме срещу така наречените мумифицирани прасета. Which is early death of the fosters. Което е ранна ембрионална смърт. So we avoid that. Така че избягваме това. And then there is a few other vaccines. И има няколко други ваксини. We are using that has been invented over the last 20 years. Които използваме, те са изобретени през последните 20 години. New diseases is popping up once in a while. Нови заболявания се появяват от време на време. And my experience is that и от моя опит every 10 е, years, че на всеки 10 години a new disease pops up. ново заболяване се появява. And new vaccines get invented. Нови ваксини биват изобретявани. До сега не сме били засегнати от африканска чума. Нито сме вкарвали във фермата нови заболявания. Така че за сега сме успешни. И правим всичко възможно да не внесем други заболявания. It will be like in Denmark and Holland. Ще бъде като в Дания и като в Холандия. There will be more restrictions. Ще има все повече и повече ограничения. How much we will be allowed to put out of the chimneys? Какви емисии ще бъдат разрешени да излизат от вентилацията. Тенденцията на Запад е да се инсталират пречистватели за въздух, за да влиза в атмосферата по-малко амоняк, по-малко миризма на прасета. In general, all three pig units като цяло и трите ферми has Western style design. Имат дизайн по западен модел with penning. С боксове. And in the future, и в бъдещето, a big issue in EU is animal welfare. Голям проблем в Европейския съюз ще бъде хуманното отношение към животните. We have a very high degree of animal welfare. Имаме много високи стандарти за хуманно отношение към животните. But due to the barns was renovated for 15-20 years ago. Но поради това, че халетата са били ремонтирани преди 15-20 години, when we renovate barns, когато сега ремонтираме халета, we are making even more animal welfare. Се стараем да допринесем дори още повече за хуманното отношение към животните. With group housing of sows, с групови боксове на свинете майки, loose housing for farrowing sows, свободни боксове за майките за опрасване. We are installing cooling systems. Инсталираме охладителни системи. To avoid the heat stress in the summertime. За да избегнем топлинния стрес през лятото. And installing newest technology in ventilation systems. И използваме най-нови технологии при вентилационните системи.
To make a good environment for the pigs. За да предоставим добра околна среда на прасетата, But also a good work environment но for също the staff. и добра работна среда на персонала.